И здравейте хора, какво правите? Аз съм Макс и днес ще направя видео за една кандидатура на NeikoBG2005, един ютубър. Искам да направя кандидатура, за да вляза в неговия сервер. Надявам се да ти хареса това, което съм построил. Тук съм гръмнал някои неща. Тоест не съм ги гръмнал, аз не знам, защото не знам, тук що видях и е станало това. Но все пак тук почваме с това. Тук, ако случите какво пише, това е така. Почваме с тази първа къща. Това е тя. Това е заради гръмването тук. Надявам се ви хареса. Тук отгоре съм сложил малко по-различни букви от новите. Тук също тези хубави лампички, морските лампи, аз не знам. И тук малко стомана. Брикс. Така кажа. Това е нещо като къща на 2 етажа, както виждате. Това е от как беше това? От кварц, да. А другото беше кварц, да. Едното беше кварц, а другото беше недър блока от недъра. Тези кулите, а другото е кварцът това. Това също е нещо друго от кварца. Така врата. И тук, както виждате, първи етаж, нищо интересно. Тук съм сложил от морските в такива ъгъл, освен този, защото има стъбички, от морските лампи. Трябва сега да го махна това. Така. И на следващия етаж виждаме нещо по-хубаво. Нещо като Хикс или каквото искате да го наричате, плюс. Или кръст направо. Не. Пак от морските лампи. И тук малко съм сложил друг кварц, по-различен кварц. Тук легла, тук има. Да. И тук пак на дърблоковете и общото това е. Това не е толкова интересно, но най-интересно, което най-много мен ме изкефи е ето тази, третата къща. Което най-много ме изкефи, както виждате тук, си влезеш направо, тук може да сложиш столове, маси и такива работи. Също тук като влезеш, тук няма нищо интересно, просто долу-горе голяма и да, общо това е. Тук са всички с едни и същи блокове, освен тук са все по-различно дърво. И да, тук нещо като тераса, да, мога да кажем, и общо това са те три неща. И хора, благодаря, че гледахте този епизод, надявам се ви харесва, ако така моля абонирайте се, харесате. За Нейко, кажи в коментарите какво според теб е, какво нали ти харесва. И да, аз не мога да летя с перли, много съм зле. Трябва да си пробвам още един път. Това перла ли? Да, с перла. Добре, не знам как се лети, честно да кажа. Добре, но все пак, благодаря, че гледахте епизода. Да. И до скоро, това беше просто епизод за Нейко. Чао!